Здравейте хора, днес ще направим room tour. Това е да разгледаме моята стая. Не знам дали така беше. Сега ще ви покажа моята стая, която не е сравнително голяма. Не отделя много време за нея, така че нека да започваме. Така. Това. Една секунда. Това е моето легло. То не е сравнително голямо, но е с мемори пяна. Имам, много хубав тапет на рибки, календар, още един календар, лампа и тем подобни неща. Така, точно до леглото ми се намира нощно шкафче с неща. Тук са ми тези неща. Тук са ми много лакове. Както виждате, имаме много лакове. Така, тук ми е едно табло, което една секунда, което прави всичко в него. Което прави всичко на него. Аз съм изработила всичко това, освен на някои неща това и много други неща. След това следва моето бюро. Не е по принцип така разфърлено от тук и тук, но просто бях много съкрушена и тем подобни неща. Тук ми е огромния шкаф, на който тук имам кутии, които мама пожела да ги купя. Тук са ми някои книги. Това са кутии първо. Тук имам още две кутии. Това ми е телевизора. Не е кой колко голям. И просто не ми трябва по-голям за това. След това имам шкафче отдолу с PlayStation. С моя PlayStation, как да го видите. Ето, моя PlayStation. Аз много не играя на PlayStation, затова не ми трябва по-скъп, не ми трябва без жицата, нали, там, която се свързва. Следващото тук ми е стола, който би трябвало да сяда на него, да сяда на такъв стол. Той си слагам дрехите. Тук ми е малката масичка за правене на неща. Тук по принцип няма никакви дрехи и всичко е празно. Това е диванчето ми. И по принцип е празно, но това там е секира ли беше, не знам как се казва. Това ми беше секира и картини и тази подхова намерихме в двора. Тя беше с конски нокът. Ние го изгорихме и я боядисахме, стана много хубава. Тук си държа някои свичери и чанти. Това е моя голям гардероб. Шарена, моята стая е много старена. Моята стая е много шарена. И отгоре имам много играчки. Както ви ще покажа всичко, което има вътре. Ето ми мене. Това е моето първо шкафче. Това е за лятните неща. Тук отгоре имам лятни, тук имам лятни и тук всичко ми е лятно. И там долу има лятни неща. Следващото са ми тениските, дългите ръкави и всичко, което видите. Така, започвам тук. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И тук отдолу са ми разходили нещата, само че тези реда са по 20 много хубави. Така, това бяха всекидневните неща, а тук са нещата за зимата. Тук са ми дебели якета, качулки, аз пък качулки, шапки, пуловери, долу са ми някои ранци и така нататък. Това е моята врата, която не съм я махала от Коледа. Така стои с снежинките и е много хубава. Това беше от мен. Аз нямам да се ви харесало клипчето. Абонирайте се, дайте палец нагоре и пишете коментари и довиждане. Чао!